През 2018 година направих видео, сравняващо хоризонтални и вертикални бавни сокоизтисквачки и открих, че всеки тип има своите предимства. Като цяло, вертикалните сокоизтисквачки произвеждаха малко повече сок, около 10% средно в моя тест тогава. Вертикалните сокоизтисквачки се справяха по-добре с по-меки продукти като плодове, а вертикалните сокоизтисквачки ми се сториха и малко по-лесни за употреба. От друга страна, хоризонталните сокоизтисквачки се справяха по-добре с твърди продукти като зеленчуци, моркови, цвекло, такива неща. Хоризонталните се справяха по-добре и с листни зеленчуци и особено с целина. Хоризонталните сокоизтисквачки бяха по-универсални. Те имат празен екран, който им позволява повече от просто сок. А хоризонталните сокоизтисквачки се чистят по-бързо от вертикалните. Но, това беше 2018, времената се промениха, както и моделите. Дали все още ще стигна до същите заключения сега? Здравейте, аз съм Дан от ujuicers.com и в това видео ще преразгледам онова сравнително видео от 2018. Ще говоря за промените при всеки тип сокоизтисквачка, след това ще разгледам сокоизтисквачките отгоре надолу и ще покажа как всяка тяхна функция се прилага към различни видове продукти. Кой е добрият начин, кой е лошият, кой е по-лесен за употреба, по-лесен за почистване. И след това всъщност ще направя същата рецепта за сок, която направих през 2018 година, за да видя как са се подобрили добивите и също така времето, необходимо за изцеждане на сока. И така, да започваме. Вертикалната сокоизтисквачка, която ползвах през 2018 година, беше най-продаваният ни модел, ето този Sana 828, по същество европейска версия на добре познатата Omega VS Joy on 3. Тя беше най-модерната вертикална по онова време. Беше известна с високия си добив и също така с изключително бистър сок без пулп. Сокоизтисквачката, която ползвам сега, е и най-продаваният ни модел Sana 878 и има няколко промени. Като цяло вертикалните сокоизтисквачки претърпяха, бих казал, две големи промени, едната повече от другата. И първата не е при този модел, но е появата на така наречената вертикална сокоизтисквачка без цедка. Ето, тук имам един конвенционален екран. Конвенционалният екран представлява пластмасова рамка и в него има цилиндър от нераждаема стомана с множество микроперфорации. С тази цедка продуктите се смилат до сочна каша, а след това отвътре навън тази каша се избутва към цедката и сокът преминава през дупките, докато отпадъкът слиза надолу. Подобен принцип е и тук. Имам два взаимно свързани пластмасови цилиндъра. Това обикновено е направено от Ultem пластмаса без BPA. Доста е здраво. Тези две части се плъзгат една в друга и така образуват поредица от вътрешни вертикални жлебове, а след това и малко по-големи външни издатини. И целият процес следва същия принцип. Пулпата се избутва от вътрешната страна към външната и самата пулпа остава вътре. Сокът преминава през тези вертикални жлебове, за да се извлече чист сок. Какво е предимството на такова нещо сега? Голямо предимство е лесното почистване. Най-трудната част за почистване на сокоизтисквачка, на която иде, е ситото и тук можете да видите, че всяка от тези малки дупчици трябва да се четка на ръка. Ще зависи от това какво изтисквате. Някои неща като портокали няма да се налага да го чистите толкова. Голяма част от това просто ще се изплакне. Но ако изцеждате нещо като моркови, ананас, джинджифил, куркума, те наистина могат да запушат тези дупки и може да отнеме няколко минути да ги изтъркате оттам. Сега с нещо такова, всичко, което правите е да го разглобите, да пуснете двете части под течаща вода и просто те ще се почистят без никакво търкане. Може би нещо като куркума, нещо лепкаво такова, може да се наложи да потъркате малко, но като цяло това ще се почисти само за няколко секунди, вместо за няколко минути тук. Така че съкращава общото време за почистване доста. Сега, защо не всички сокоизтисквачки, защо не всички вертикални използват това? Има и няколко недостатка на това. На първо място, перфорациите тук са доста по-малки, много по-фини, отворите тук са малко по-големи. Това означава, че има по-малко налягане и повече пулп може да премине през тези отвори. Така че резултатът от сок, направен с безситна сокоизтисквачка, ще бъде по-плътен сок с повече месо. Теоретично добивът би трябвало да е по-висок с нещо подобно, защото имаш много повече контактни точки между пулпата и ситото. На практика обаче добивът е почти същият, понякога дори по-висок при тези устройства. И това може да се дължи на повече пулпа в сока, която до някъде го сгъстява. А сега, други отрицателни страни. На първо място не съдържа BPA, но е пластмаса и някои хора просто не искат продуктите им да са в постоянен контакт с пластмаса.
винаги ще предпочитат сито от нереждаема стомана. Това е въпрос на лична преценка. Ти решаваш. Едно нещо, което трябва да отбележа. Разговарях с дистрибутор на изложение по-рано тази година и той каза, че е спрял да продава тези модели всяка сокоизтисквачка с система за изцеждане без сито. Попитах го защо и той ми обясни, че при голяма част от клиентите му, които изцеждат по-твърди плодове и зеленчуци, говоря за моркови, цвекло, джинджифил, куркума и подобни, тези вътрешни жлебове с течение на времето се износват, сякаш се изглаждат или леко се ерозират. В резултат на това пролуката ставаше все по-голяма и голямо количество от пулпата започна да попада в сока, до степен, че той сподели, че много от клиентите му на практика правеха смутита вместо сок и се наложи да подмени много от тези. Това беше първото поколение и отне няколко години преди изобщо да го видим. Има по-нови версии на това. Има една версия доста популярна сега от Hurom, която има горната част на цетката интегрирана с самия шнек. Може да са го подобрили и да не е проблем. Няма да знаем още няколко години, но е нещо, което да имаме предвид. Сега, другото и определено по-голямо нововъведение, вероятно най-голямото в сокоизтискването през последните 10-15 години, е системата за автоматично подаване, така наречената самоподаваща се вертикална сокоизтисквачка. И тук в сравнение можете да видите, ако погледнете системата за подаване на SANA 828, а на 878 тя е коренно различна. И тук трябваше да режете парчета, достатъчно малки, за да влязат в тази тръба. Тази тръба е задължителна по закон да бъде с определен размер. Не може да е по-голяма, за да предпази малките детски ръчички от нараняване. Ето пък тук. Просто го отваряте и можете да изсипете всичките си предварително подготвени продукти в камерата за изцеждане. Вътре има въртяща се система с двойни остриета. Едното, по-малко острие, движи нещата наоколо и им помага да паднат през отвора в камерата за изцеждане. Другото острие всъщност реже по-големи неща, като ябълки, моркови и други подобни. Така че определено е функция за удобство и ще навляза по-подробно в това след малко, когато сравня двата настоящи модела. Така, във видеото от 2017 година за най-продавания ни хоризонтален сокоизтисквачка използвах SANA 737. Той все още е актуален модел и остава доста популярен. Аз лично си купих такъв през 2015 година и все още работи отлично. Но настоящият ни най-продаван модел, който използвам за сравнението, е SANA 727. Сега, вместо да има една огромна голяма функция като вертикалната, нали, с самоподаващия бункер, а на 727, SANA направи поредица от постепенни промени. Нека да погледнем отгоре надолу и да сравним двата модела. Първо системата за подаване, те я подобриха до някъде. Тук виждате, че имаме равна повърхност, а след това и отвор в средата. Тук имаме система тип купа и това позволява... Тя има същия отвор тук за неща като целина, моркови и други подобни. Но тази купа наистина улеснява работата с определени видове продукти. Например, през зимата изцеждам много пресни и червени боровинки тези дни. Тук е малко по-трудно, защото това е по-плоско. Тук просто можеш да ги хвърлиш в купата. Друго подобрение тук е с листни зеленчуци, бейби спанак и ще го видим. Когато направя теста за сокове днес, винаги беше трудно, защото трябваше да стискаш бейби спанака на топка и да се опиташ да го вкараш вътре. Тук можеш просто да го сложиш в купата. Все още не е толкова лесно като вертикалния с големия му бункер, но определено е подобрение. Удобно е и ако ползвате опционалния екстрактор за масло, за да слагате семена и ядки, добре е и с плътната приставка, ако правите ядково масло. Така че е малко, но полезно подобрение. Следващото подобрение беше в самата камера за изцеждане. SANA взе основния дизайн и просто го доработи. Промени формата на камерата, за да е малко по-висока, с повече налягане. Промениха и дизайна на шнека вътре, това е винтът, който върти всичко. Подобриха цетката за сок. Дори сложиха малка нераждаема стомана, криловидна цетка отзад, за да филтрират всяка излишна пулпа и преработиха капачката на барабана тук отново, с цел да увеличат налягането. И едно нещо, което направиха, не знам дали можете да видите тук, ще увеличим, има въртящо се острие. Това е нож за пулп и докато сокът се изцежда, нали, пулпът се пресова, точно като вертикално, отвътре навън. Така пулпът излиза по този начин и това въртящо се острие, то виждате, че отваря и затваря редица отвори там. По същество той изпомпва пулпа, докато излиза, реже пулпа, правейки последно изтискване. Просто дава малко повече. Но всички тези малки промени постепенно водят до по-висок добив, отколкото бихте видели в 707.
Има и няколко малки подобрения за удобство, като кранчето за сок тук не се ползва за смесване на сок, както при вертикалните. Вместо това то се използва, когато почиствате сокоизтисквачката и искате да премахнете барабана. Затваряте го, за да не капе сок по пътя. Системата за премахване също е много по-лесна. Няма заключващ пръстен, като тук. Просто е бутон с едно докосване и излиза веднага. И се шраква лесно обратно. Така е много по-лесно. А главното подобрение на 727 е моторът, че е с напълно нов мотор. Когато този уред за сок беше пуснат отново за първи път, което мисля, че беше около 2020-2021 година, моторът по това време струваше около 2 пъти и половина повече за производство, отколкото всеки друг мотор за премиум сокоизтисквачка. Всички други премиум сокоизтисквачки имат AC мотор. Този има BLDC мотор и има няколко практични предимства. Първо, по-енергийно ефективен е. Не е голям проблем, защото няма да работи сокоизтисквачката толкова дълго. Също така е много по-тиха. Освен това, е първата домашна сокоизтисквачка с неограничен работен цикъл. И това може да е от голямо значение за вас, в зависимост от това колко сок правите и дали го правите наведнъж. Повечето ефтини сокоизтисквачки имат работен цикъл от около 10 до 15 минути. Това означава, че моторът ще загрее и трябва да изключите уреда, за да не прегрее и да го оставите да почине около 10 минути. Премиум сокоизтисквачките обикновено работят 20 до 30 минути. 707 има работен цикъл от 30 минути, след което ще искате да го оставите да почине. Можете да използвате това време, за да го почистите и често няма да изцеждате повече от 30 минути. Но тази сокоизтисквачка теоретично може да работи без прекъсване. Просто няма да прегрее. Почти е прекалено добре проектирана. Но най-голямата особеност на този мотор е променливата скорост. Има 4 скорости от 40 до 120 RPM и това, което прави, то прави няколко неща. Първо, позволява ви да контролирате скоростта на изцеждане. Ако бързате, можете да го усилите до 4-та скорост, ще изцедите сок много по-бързо, отколкото тук, където работи на около 63 оборота в минута. Можете също да го пуснете по-бавно, за да получите по-висок добив. Като цяло, по-ниски скорости, особено при твърди продукти, ще изседят малко повече сок, може би 5 до 8% повече сок от нещо като моркови или бебешки спанак. Също така, с някои проблемни съставки, като ананас, които са склонни да се задръстват, особено при хоризонтални сокоизтисквачки, можете да намалите скоростта, така че да не работи толкова бързо, да не се задръства толкова много. А за неща, които може да се пенят или окисляват, отново ананасът се пени, някои ябълки се пенят и леко се окисляват, можете отново да поддържате ниска скорост, за да намалите това и да получите по-бистър сок. И така, тук има поредица от постепенни подобрения и ще видим сега или скоро, когато направя тестове с сокове, как всъщност се получава. И така, сега ще ви покажа как се сглобява всяка сокоизтисквачка, само за да видите разликите. Вертикалната има малко повече части и е по-сложна, но с всяка сокоизтисквачка, след като го направите няколко пъти, ще свикнете. И така, при вертикалния уред, ето го барабана за изцеждане на сок. Първото нещо, което трябва да направите е да поставите почистващите остриета. Това са силиконови остриета, които избърсват ситото, докато изцеждате. Трябва да ги щракнете върху ситото за изцеждане. Сокоизтискващата цедка има 2 зъбчета, едно голямо и едно малко, а барабанът също има голямо и малко зъбче и просто се пасва там. След това слагате шнека в този винт и той просто се плъзга вътре, завъртате го леко, докато не усетите, че е влязал до край. И след това поставяте само подаващата линия върху сокоизтисквачката. Тук има няколко малки подравняващи зъбчета, само за да сте сигурни, че сте го поставили правилно и след това го поставяте отгоре върху основата на мотора. Хоризонталният е малко по-прост. Барабанът и захранващата тръба са едно цяло. И отново има този бърз заключващ механизъм. Винаги слагам барабана първо. И поставяш шнека вътре, а после слагаш ситото. И накрая сложи капачката на барабана и тогава е готово за тръгване. И това, което искам да направя сега, е да разгледаме по-подробно как работят всеки от тези два типа машини и какво означава това по отношение на различните видове продукти, както и като цяло лесната им употреба. Започвайки отгоре надолу, ще видите, че ако правя сок, ето рецептата, която ще приготвя след малко. Начинът, по който ги захранвам, ще бъде напълно различен. Сега, говорих малко за тази автоматична подаваща тръба или автоматичен захранващ бункер. Сега, те станаха много популярни. Те завладяха пазара преди няколко години, главно поради две неща. Така че, първо, това наистина е иновация. То прави изцеждането на сок много по-лесно. И второ, бяха нашумели, особено в САЩ, невероятно много от инфлуенсъри. Няколко инфлуенсъри го започнаха, не знаеш ли, тези, които ти предлагат купон код, правят комисионна от всяка продадена бройка.
И когато започна да набира скорост и да става все по-популярно, не само инфлуенсъри за фрешове, но и инфлуенсъри за здравословен живот, нали, инфлуенсъри за кухненски уреди, всички се качваха на влака до там, че сега можеш да намериш подобен тип сокоизтисквачка, не с такова качество, но нали, масов китайски модел за 100-150 евро. И дори основните производители, с изключение на Сана, са насочили фокуса си към вертикалите. Докато Сана е склонна да се фокусира повече върху хоризонталното, правейки повече иновации на хоризонталния пазар. Но какво казваха тези инфлуенсъри? За какво беше целият този шум? Те рекламираха две неща общо взето. Не е нужна подготовка. Просто купуваш съставките, слагаш ги в машината за сок и започваш. Втората точка беше, че можеш да го настроиш и да забравиш за него. Пускаш сокоизтисквачката, като се напълни. Си тръгваш. Това е вярно. Ами подготовката. Може да си помислите. Да, много е по-голям. Разбира се, че няма да ми трябва подготовка. Ще зависи от това какво изцеждате. Различни неща ще изискват различна подготовка. Например, ако изцеждам онези пресни червени боровинки, за които говорех по-рано, не ви трябва подготовка за нито един вид сокоизтисквачка. Те са малки. Няма рязане. Няма нищо такова. Джинджифил, куркума, такива неща, които трябва да се нарежат на малки парчета, пак подготовката ще е еднаква и за двете. Въпреки че голямо парче джинджифил може да се побере тук. И освен ако не е от онези нови, които съм виждал в САЩ, онези наистина сочни, не много влакнести джинджифили. Тези тук в Европа имат много влакна и трябва да се режат наситно, защото джинджифилът е враг на сокоизтисквачките и това вероятно ще е следващото ми видео да говоря за джинджифила. Но дори, не знам, по-големи неща може да изискват същия тип подготовка. Помисли за ананас. Ако искам да изцедя ананас, ще трябва да отрежа върха, дъното, да отрежа кората. И изрежа сърцевината. Тогава ще ми останат големи копивидни парчета. Тях ще ги разрежа наполовина, за да ги поставя тук. Ще ги нарежа на още парчета, за да се поберат тук. Така че ананасът, подготовката ще е почти същата. Ами тази рецепта, която ще правя след малко, виждате, някои съставки определено са по-лесни. Ако искам да изцедя тази ябълка Грени Смит, знаеш ли, това няма да стане. Знаеш ли, не мога да го напъкам там. Ще си взема резачката с ябълки, ще го нарежа и ще сложа резените. Тук никакъв проблем. Мога да го побера. Всъщност мога да побера две. Ако го разместя, мога да побера две. Сега, има някои модели на пазара с по-голям бункер. Стандартният размер е 2 литра при премиум сокоизтисквачка. Имаше нещо като един вид надпревара в размерите на тези. Видяхме 3 литрови, 4 литрови. Има дори 5,5 литрови, което е направо огромно. Затова ви трябва голяма кухня. Но за ябълки, очевидно, победителят е вертикалният. Много е по-лесно. А за моркова, ако искам да сложа моркова, по-големите моркови няма да се поберат. Ще трябва да го подготвиш. Ще трябва да го нарежеш. Тук обаче няма проблем. Мога да го вкарам веднага. Така че като цяло с морковите ще е по-лесно с хоризонталната сокоизтисквачка. Ами този бейби спанък тук, говорих малко за това. Определено е по-лесно в вертикално положение, защото просто мога да го хвърля вътре. Докато тук ще трябва да го сложа някак отстрани и да го натисна надолу с буталото. Но едно нещо с бебешкият спанак, искаш да си сигурен, ако правиш смесена рецепта като тази, че бебешкият спанак е най-отдолу, защото е толкова лек, че няма да падне добре в сокоизтисквачката, трябва да сложиш по-тежките съставки отгоре. Така че отново при подготовката наистина зависи от това какво изцеждате, каква е вашата рецепта за сок. И едно нещо, до което ще се върна след малко, целината винаги е по-добра, когато е хоризонтална. Ами, какво ще кажете за другата функция, която инфлуенсърите рекламираха за това? Настройваш го и забравяш, знаете, пускаш и си тръгваш. Това е абсолютно вярно. Щом го напълниш, си готов. Тук, когато изцеждам сок, ще трябва да подавам всяко парче по-отделно. При другото, то просто ще го прави само. Сега ще трябва да го напълня отново. Обикновено в зависимост от съставките, всичко над, да речем, 500 мл ще трябва да напълните бункера отново. Може би не с нещо сочно като портокали. Но с такава рецепта ще напълня този бункер няколко пъти, за да направя сока, който получавам. И тук, разбира се, ще подавам ръчно. Едно малко предимство тук обаче е, че заради тази система за подаване тя подава чрез гравитация. Пуска парчетата надолу и понякога острието, ябълките ще подскачат известно време. Няма да се нарежат веднага. Така че много по-бързо се изцежда в хоризонтална, отколкото в вертикална, защото използвам налягане. Не използвам гравитация и притискам всяко парче вътре. Сега, преминавайки към същинската система за изцеждане, има ли някакво предимство, в която и да е посока? Основната разлика отново са тези сита. Нека да погледнем. Няколко екрана тук. Ще преместя това настрани. На какво значи?
Вертикалните сокоизтисквачки обикновено работят при по-ниско налягане. Те имат по-голям обем, много повече отвори тук и не натискат толкова силно. При хоризонталните камерата е много по-малка, свита е до това малко сито тук. И двете са едри сита, но това важи както за едро, така и за фино сито. Какво означава това на практика при изцеждане? Имаш много по-голяма повърхност при по-ниско налягане. По-ниско налягане означава по-малко добив, по-голяма повърхност означава повече добив. Като цяло сме установявали, че по-голямата повърхност на площ печели, а вертикалните обикновено дават малко повече сок в зависимост от това какво правите. И с по-меки плодове и зеленчуци, те ще се изцеждат по-добре, ако са във вертикално положение. Тези моркови, тези бейби спанак, тук ще се изцедят по-добре. По-добре имам предвид, че ще дадат по-висок добив. Ще се изцедят по-ефективно. Обаче, пак има и една лоша страна на това. Вижте размера на екрана. Спомнете си какво споменах по-рано. Това трябва да се чисти на ръка с четка. Това ще отнеме време, в зависимост от това какво използвате. Тук екранът е много по-малък, ще се почисти много по-бързо. Така че хоризонталният ще работи по-бързо, не само защото има няколко скорости, но и защото подавам нещата под налягане. Този ще отнеме много повече време. Може би това не е важно, защото може да правите нещо друго, докато той изцежда, така че това може да не е фактор за вас. Но по отношение на почистването, тук ще е много по-лесно, защото е много по-малко. Тук има просто много повече части за почистване. И накрая изхвърлянето, механизмът за изхвърляне на пулпа и изхвърлянето на сок, това ще е малко по-различно. Споменах този кран за сок тук, който не е за смесване на сок, но тук в вертикално положение мога да го затворя и да позволя различни сокове да се смесват. Мога да правя смесени рецепти. Обикновено не бих го правил. Правя го, когато снимам, само защото е готино да имам този кадър, как отварям сокоизтисквачката и виждам сока да излиза. Но обикновено не искате да държите крана затворен, докато изтисквате сок. Това е защото, когато кранчето е отворено, вие притискате пулпата към ситото и от другата страна има въздух. Така ще бъде по-ефективно. Ако това е пълно и от другата страна има сок, по-малко сок, ще има обратно налягане срещу него. По-малко сок ще премине. Затова винаги изцеждайте с отворено кранче, освен ако не искаш да смесиш нещо. Друго малко предимство тук е при ядковото мляко. Вертикалната сокоизтисквачка може да прави ядково мляко наистина добре и може да го направи наведнъж. Смесвате, да кажем, бадеми и вода, накисвате ги за една нощ, слагате ги вътре, затваряте крана и тя ще го смеси наистина добре. Ще видите бадемовата каша да излиза от тук и когато е готово, просто отваряте крана и е готово. Може да направите бадемово мляко на хоризонтална, но е процес в две стъпки. Първо трябва да смелите накиснатите бадеми, да ги смесите с вода и след това да ги прекарате през цедката за сок. Но това повдига един важен въпрос и това е гъвкавостта. Махнете тези момчета от пътя. Хоризонталните сокоизтисквачки идват с една от тези плътна цедка. Това е просто цедка без никаква мрежа по нея и превръща сокоизтисквачката в бавноскоростен кухненски робот. Тя смила нещата, така че можете да мелите кафе. И използва се по-често за неща като ядкови пасти. Скоро ще направя видео, в което ще приготвя гуакамоле с едно от тези. То просто пресова всичко надолу, не извлича нищо, а просто го изкарва накрая. Докато тук това не е налично. Не можеш да получиш празно сито или сито за хомогенизиране в вертикален уред. Просто не е възможно. Омега го опита преди няколко години с техния MMV, може би преди 10 години, и проработи що годе, но всъщност системата с ниско налягане не е подходяща за това. Не би могъл да направиш ядков тахан, щеше да получиш просто леко натрошени ядки или някакъв ядков прах. Въпреки това много вертикални машини имат нещо подобно. Имат сорбе екран. Това може да прави сорбе на хоризонталната. На вертикалната също може да правите сорбе с помощта на сорбе екрана, но това е единственото, което можете да правите. И по това имам предвид леко размразени, замразени банани, смесени с малко горски плодове. Такива неща. Дава ви хубав десертен резултат. И още едно нещо, за което да поговорим, е системата за изхвърляне на пулпата. Сега, тук при хоризонталния модел, тя излиза направо. Пулпата просто излиза директно. При вертикалния обаче трябва да направи завой. Мога да отворя това тук. Всъщност това е една от частите, които трябва да почиствате, така че това ще добави към времето за почистване. Но това е изходът за пулпата. Тя излиза от дъното на цедката за сок и след това прави завой на 90 градуса през това малко уплътнение тук. И това уплътнение трябва да се повдигне, за да се почисти след това. И това е добре, но по тази причина целината се препоръчва единствено в хоризонтално положение.
Заради този малък завой, целината има дълги влакна. Наистина е влакнеста. И когато тези влакна стигнат до онзи ъгъл там, започват да се сплитат и могат да се превърнат в топка и на практика запушват сокоизтисквачката. Единственият начин е да нарежете целината и всички производители на вертикални сокоизтисквачки го препоръчват на малки парчета около 2 см. От тук можете просто да вкарате целината направо вътре. Това изобщо няма да представлява проблем. Всъщност от Сана дори пуснаха специално острие, предназначено точно за това. То замества онова малко въртящо се ножче за пулп. И с това то дори увеличава добива. Можете да изцеждате неограничени количества целина. Това кръгло острие реже влакната и след това всъщност ги изтегля навън, така че води до по-малко запушване. Всъщност никакво запушване с това и дори по-висок добив. Както виждате, има много плюсове и минуси. И наистина всичко ще се сведе до няколко основни неща. Какво изцеждате, какви са съставките и какво приоритизирате. Имаш ли против да стоиш тук и да подаваш нещата по-отделно? Или предпочиташ да можеш да го напълниш? Ти решаваш. Но това, което искам да направя сега, е да го изпробвам на практика. Ще направя тази рецепта за сок, която правих през 2018 година и ще видя как ще се справят и двете. Така че имам абсолютно същата рецепта, която правих през 2018 година. По този начин мога да сравня добива с тези сокоизтисквачки от настоящия модел с онези от предишния модел. А рецептата е 1 кг моркови, претеглил съм ги и двете, 250 грама бебешки спанак и една ябълка Грени Смит. Може би малко по-малко ябълка тук, защото трябваше да я нарежа и премахнах сърцевината. Имам си таймер и това, което ще направя е да изцедя тази рецепта във всяка машина. Ще засека колко време отнема във всяка една. След това ще отида да почистя извън кадър и ще засека колко време отнема почистването, за да видите общото необходимо време. Няма да засичам подготовката, защото тя ще варира в зависимост от вашата рецепта, както говорих по-рано за съставките. И така, ще започна това веднага, щом сложа това първо парче морков. Така че приключих с изцеждането, почистих машините, проверих добива и така, какви са данните. Времето за изцеждане беше много по-близо, отколкото очаквах. Около 6,5 минути тук, около 7 минути тук. И това лесно можеше да бъде горе-долу по един или друг начин. По отношение на лекотата на изцеждане, определено по-лесно тук, особено заради този бейби спанак. Въпреки че има тази купа, беше доста работа да го вкараш вътре, да го буташ надолу през нея. Моркови и ябълки, никакъв проблем. Справя се лесно и с двете. Но пак повтарям това, мога да го оставя да работи само. Всъщност го презаредих 2 пъти по време на процеса на изцеждане. Едно нещо, което трябва да знаете, ако отворите горния капак, моторът ще спре от съображения за безопасност, но все пак можете да подавате продукти през този отвор там. И аз правех точно това с морковите, за да ускоря целия процес. И така, да, по отношение на времето това са 6,5-7 минути. А добиват? Поставих го в тези мерителни цилиндри. Виждате, че те са почти идентични. Получих приблизително 840 мл от вертикалния и около 820 от хоризонталния. Така че са наистина много близки. Интересното е, че се върнах и погледнах видеото от 2018 година. Абсолютно същата рецепта. Вертикалната беше 700, така че е скочила много нагоре, а хоризонталната беше 650, така че е скочила още повече. Така че знаех със сигурност, че удобството ще се увеличи с това. Не осъзнавах, че ще е толкова по-ефективно при изтискването на сока. Предполагах, че 727 ще е заради всички тези малки промени. Така че и двата произвеждат значително повече сок от моделите от предишното поколение, така че това е хубаво нещо. Така че като цяло, почистването, не го споменах, почистването тук отне 3 минути, почистването тук отне минута и 45 секунди, просто защото е много по-малък екран, но това беше много по-бързо, отколкото очаквах. Този екран се почисти доста бързо, пак казвам, само минута и 15 повече. И така, моите заключителни мисли са доста сходни с видеото ми от 2018. Ще зависи от това какво е важно за вас. Удобство, добив
и всъщност какво изцеждате. Ако изцеждате много моркови, много твърди продукти, вероятно искате да изберете този вариант. Ако изцеждате много плодове, много ябълки или смесени рецепти, тогава този. Преди сега винаги съм казвал да се използват зеленчуци хоризонтално, че ще дадат малко по-добър добив, но виждам, че всъщност имахме равен резултат и зеленчуците бяха много по-лесни тук. Бих казал, че тук е за пшенична трева. Едното място със сигурност, където искаш да ползваш хоризонтална, е за целина. Така че ако правиш този medical medium, има причина да препоръчват хоризонтални сокоизтисквачки. Не е нужно да режеш целината на малки парченца. Можеш да я подаваш. Така че като цяло по-лесно за употреба, по-добро за деликатни продукти, по-добре за твърди продукти, по-лесно за почистване и малко по-гъвкав. Защото не навлязох в детайли, но има този празен екран, ако искаш да правиш неща като ядково масло, салса, такива неща. С това приключваме. Надявам се това да ви е било полезно. Приятно е да се види, че индустрията е напреднала и двата вида сокоизтисквачки са се подобрили доста, особено при лесната употреба и най-вече при общия добив на сок. Ако имате опит с някоя от тези сокоизтисквачки или въпроси и коментари, моля оставете ги по-долу. Чета всеки коментар. Опитвам се да отговоря на всички. Благодаря ви, че гледахте. Аз съм Дан от eojuicers.com и ще се видим следващия път.